Християн Тотев и Пламен Борисов от спортния клуб по кикбокс Шуменска крепост ще представят България на световното първенство по муайтай в Тайланд в началото на месец март. Това е добрата новина за шуменския спорт, защото те се явиха на държавното първенство, където беше определен състава на националите и се оказа, че нямат съперници. Както се казва, май ги достраша тези, които трябваше да излязат на ринга срещу двамата европейски шампиони от Шумен. Както и да е, ще чакаме добри новини от родината на муайтая, Тайланд, и от двамата шуменци, които ще представят и своя град, и България. Здравейте, приятели на спорта, Каренбол и телевизия Шумен. Да видим с какво ще занимаваме друго тази вечер. Два от колективните спортове са в нашето предаване с едни, смея да кажа, много интересни и динамични двубои. В зала Плиска, един от големите отбори в миналото, недалечно толкова, на хандбала, Шумен, вече в една малко по-друга вариация и с една добавка към името Шумен 61, се срещна с своя съперник от последните години Добруджа в един матч от турнира за Купата на България. Ще видим как се развиха нещата там и много интересни интервюта след края на матча. Ще бъдем и на срещата между баскетболните отбори на Шумен и Рилски спортист 2 за първенството на мъжката баскетболна А-група. И там нещата бяха наистина много добри, що се отнася и до крайния резултат, и до това как играха шуменци. Всичко това в следващите минути. Започваме с хандбала. В зала Плиска тези два отбора са се изправили неведнъж един срещу друг. Само да припомня, че за последно през 2012 година играха. Тогава славният отбор на Шумен, който в продължение на 5 години спечели 3 титли и 2 купи на страната, трябваше да бъде разформирован, ако може така да се каже, слезе в по-долното ниво, просто защото нямаше пари. Сега отборът играе в Б-група и за този мач специално се беше посъбрал един доста добър състав, поне що се отнася като имена, макар че тези момчета нямаха съответната подготовка. За този двубой, осмина финал от турнира за Купата на България, старши тренерът Антон Андонов започна с Христов на вратата, Александър Христов. След това Светлозар Начев, човекът, който възроди шуменския хандбал и който отново дава доста неща за него, Никола Карастоянов, Стефан Иванов, Денков, Павлин, едно младо момче, Николай Начев и Костединов. Двете кила са всъщност новите перспективни хандбалисти в състава на жълточерните. С такива екипи играят в този матч хандбалистите на Шумен. Отборът на Добруджа продължава да е в елита, макар че и там върви един процес на подмладяване, както каза старши тренерът Георги Андреев. 12 души са напуснали. Преди малко видяхме изравнителния гол на Кристиян Костадинов, дясното крило на отбора на Шумен. Той има много души, защото Шумен имаше знаменити леви ръце. Една от тях е в момента на игрището. Става дума за колето Карастоянов, който е старши тренер на Локомотив Варна. Гол на Николай Начев и Шумен повежда. 2-2. Опит на Джошко Некубов да прехвърли Сашо Христов. Вратарят беше на мястото си. Това е също един останалото поколение хандбалисти, играли за отбора на Шумен. Костадин Семерджиев този път гледа от високо двубоя и имаше какво да види дори и такъв специалист като него. Колето Карастоянов с много мачове, славни мачове за отбора на Шумен. Една хубава контратака.
А на вратата на Добруджа, да отбележим само, е бившият вратар на Шумен и Исмет Хаджиев. Стефан Иванов. Традиционна негова стрелба от 9-я метър. И не остави шанс дори на такъв добър вратар, като Исмет да реагира. Тук ще има дуспа. Антон Андонов дава своите указания. Стефан Иванов реализира. Резултатът е 5-3. Виждате какво се случи при тази контратака. Николай Начев безпощаден. Той е един от много можещите хандбалисти. Направил много и за националния отбор на България, и за Шумен, и за други отбори, в които игра. Беше тренер и на жените. Тайм-аут, виждате и резултата, 6-3. От щаба на добружанци май бяха сепнати от едно такова развитие и начало поне на срещата. Макар да имаше още много време. Първият път спасяване на вратаря, на шуменския вратар, след това придобавката нещо какво да се направи. Типичен гол за Светлозар Начев. Той отново доказа, че е един от най-добрите пивоти в България и на тези си години, и при тази си подготовка. Смяна на вратарите, в игра влиза Ангел Ангелов на шуменската врата. А Добруджа не може да вземе очаквания превес, да натисне съперника, да направи разлика. Напротив, трябваше да догонва в резултата. Ето и съветите на опитен специалист. Прави и шампионски отбори, като Антон Андонов към младия вратар. Виждате каква контратака. Павлин Венков, лявото крило. Двете крила са студенти, мисля, в Шуменския университет. Момчета с бъдеще явно в този спорт. А при тази контратака, естествено, няма какво да се направи. 9-7 е резултатът и тайм-аут отново. Светлозар Начев е наказан с 2 минути. Съдии на този двубой бяха Румен Стоянов и Константин Костадинов от Хасково. Пореден гол. Пак казвам, може би малко неочаквано развитие на двубоя. Тоже сме на финал. Победител трябваше да бъде излъчен. Стефан Иванов. Не е необходимо даже да му видиш номера, за да знаеш при такава стрелба кой може да вкара. Хубава атака и на Добруджа през центъра. Този път топката не влезе в мрежата на Хаджиев. Светослав Недев. И той е с много силна лява ръка. Хандбалиста с номер 9 в състава на зелените. А ето още един. И като писано явно да говорим за леви ръце в този матч. Диан Динков. Наистина признат за майстор в играта. И той стреля с лявата ръка. На вратата се връща отново Александър Христов. Стефан Иванов и Смет Хаджиев. Двубой. Този път вратаря спечели.
Сашо Христов. Равенство 11 на 11, 5 минути преди края. Две разширени контри и Добрич излезе напред с 2 гола, 11 на 13. Динков реализира за 12 на 13. А това е наистина атракция. Светлозар Начев изравнява 13 на 13 с този чудесен прехвърлящ удар, който могат да го направят само майстори в играта. Джушко Некулов е на пода. Един много талантлив хандбалист от местната школа. А сега на шуменската врата пък застава Зафир Кулев. Третия вратар. Никола Карастоянов. И той с характерна за него стрелба. А това наистина е един много жесток удар в хандбала. Хълбочен. Изпълнява го Джушко, на няколко пъти успя да го пласира и да завърши резултатно. Последните секунди на полувремето още един гол и почивката доведе при резултат 14 на 16. Но всички в залата бяха доволни от това, което им показваха техните любимци, с ясното съзнание, че отборът не е тренирал. Колето Карастоянов, за когото говорих няколко пъти, се появи в последната седмица да потренира и да играе отново с екипа на Шумен. Това казвам, той е старшите ми от на Локомотив Варна, който е един от първите три отбора в групата. Хаджиев трябваше да вади топката след гол на Венков. Хубава контратака. Костадинов. Равенство 16 на 16. Светлозар Начев. Пак равен резултат. 17 на 17. Последваха два гола на гостите. И след това отново Чочо, както го наричат приятелите на хандбала, реализира тук и Смет Хаджиев получи удар в главата. Карастоянов му се извинява. Това, разбира се, че не е искал да го цели с топката. При всички случаи този двубой предизвика голям интерес, пак казвам, имаше доста зрители, а имаше и хора, хандбалисти от други отбори, които бяха дошли да гледат. Споменах и за хандбалистите от шампиона Фрегата Бургас. Точно на това разчитаха в вторите 30 минути хандбалистите от Добруджа, че отбора на Шумен няма да издържи физически и бяха прави до някъде. Защото и младостта, и натренираността бяха на
тяхна страна. Нямаше и дълга резервна скамейка, както се казва, в състава на Шумен, за да могат да се правят смени, да си почиват някои от тези, които играят. Неминуемо беше да се настани умората, но и пак казвам, със своите изяви шуменските хандболисти отново доказаха старата приказка, че който си може, го може. Много 7 метра ухвърляне. Стефан Иванов отново на линията за изпълнение и реализира. На 23 с около 4 гола водеха през тези минути хандболистите от Добрич. А Георги Андреев, който беше необичайно тих и спокоен за своя темпераментен характер, този път само в определени моменти реагираше малко по-бурно срещу някои съдийски решения. Джушкун Якубов отново на подай, както казват хора, които са играли срещу него, май обича да симулира този наистина много талантлив състезател. Само ще ви кажа, като изпреварвам събитията, че той завърши с цели 15 гола в този матч, а съотборникът му Светослав Недев с номер 9 вкара 8. Поредно добро изпълнение на Динков. Диан е с 3 попадения в срещата. С най-много голове за Шумен е Николай Николов. Начев, както си го знаем ние. 7. По 5 гола отбелязаха Никола Карастоянов. 5 гола, впрочем, той има. По 4 са 3 души. Павлин Венков, Стефан Иванов и Светлозар Начев. Юлиан Касабов, който се появи също в състава, отбеляза 1. 1 гол има и Християн Костадинов. Крайна сметка, срещата беше спечелена от отбора на Добруджа с 34 на 29. Очаквано, но пак казвам, може би за 10-ти път, че шуменските хандбалисти играха достойно и показаха, че в Шумен има традиции този спорт и че не са били случайни думите на старши тренера на Спартак Варна Пенко Златев преди години, когато Спартак беше тръгнал да бори сериозно отбора на Шумен, че този отбор, след загубата, разбира се, на Сред Варна с 7-8 гола, че този отбор може да бъде победен само ако шуменските хандбалисти се откажат. Това, за съжаление, се случи, а преди малко на вратата видяхме Емил Иванов, който също беше на вратата на Шумен в уния години. Той беше студент в Шуменския университет и сега е в Добрич. Така се разбягаха момчетата. Ще чуем след малко двама от тези, които играят в отбора на Фрегата. Стана празник за шуменския хандбал и като изправявам събитията, ще ви кажа, че идната седмица ще има два мача. В събота отборът на Шумен 98 ще играе също за Купата на България с Панагюрище, а на следващия ден в неделя е мачът между двата отбора за първенството на женската група, тъй като в Панагюрище залата все още не е завършена и тамошният отбор гостува за всичките си срещи. Имаше няколко наистина страхотни изпълнения, завършени с голове от двете страни. Тази контратака също не беше лоша, но и вратарят беше на мястото си. Не можа да бъде прехвърлен.
не позволи по-точно. Сещаме се и за началото на срещата, когато Джушко Николов се опита да прехвърли по същия начин от дуспа Сашо Христов. Когато се получи, наистина ефектно, но като не стане, упреците са за този, който се опитва да отбележи. Добро спасяване. И необичайен завършек на иначе хубавата контратака. Динков. Поразяваща лява ръка. Пак казвам, една от шесте, които Шумен имаше в своя състав. Това наистина беше нещо доста необичайно, като си има предвид, че някои отбори години се чудят откъде да намерят играч с лява ръка. Сещам се и за женския отбор на Шумен, който доста време играеше без левичарка. Появи се така, но тя пък ще става майка. Хубав блок на Карастоянов при стрелбата. Край на срещата, 29 на 34. Добруджа продължава напред в турнира за Купата на България. Диан Динков си поговори малко с Светослав Бошков, комбито, един много темпераментен състезател на времето, който хвърляше и свирките на съдиите. Сега в ролята на тренер, той между другото работи с младото поколение хандбалисти в Добрич, в спортното училище, защото там има и спортно училище, както в доста други градове в България. А ние минаваме към горещите интервюта, като започваме с едно, което правихме още на полувремето с двама бивши хандбалисти на Шумен. Двете крила, ляво и дясно. Дясното Александър Димитров и лявото Мирослав Симеонов. След това минаваме към Никола Карастоянов, пак казвам, един от хората, които дадоха много за шуменския хандбал и който си е варненци, се върна там, след като в Шумен вече няма мъжки хандбал на съответното ниво. Естествено, Светозар Начев и завършваме с старши треньора на Добруджа, Георги Андреев. Момчета, от кога не сте идвали в тази зала? Ми, четвърта година няма отбор в Шумен и се наложи да играем в други отбори. И днеска решихме да дойдем да гледаме Шумен с Добрич. И да помогнем естествено, духом. Какво мислите, като гледате вашите съотборници, които не са играли доста време и все пак струва ми се показаха, че не се забравя, като колелото е май? Ами, доста добре се справят. Преспокойно даже мога да си играе тя група, даже. Ако бяхме дваната с Морски, мисля, че няма да има проблем. Да. Ляво и дясно. Да, да. То не е стихотворение да се забрави, така че. Знаеш ли колко липсва и скоро пускахме по телевизията оня твоя коронния номер с въртението в далечния ъгъл? Правиш го още сигурно? Да, да. Правим го, ама за съжаление не е тук, в Бургас сме. Живи и здрави, така. Вие отидахте в Бургас и отбора стана шампион. И вероятно са събрани пак доста добри хандбалисти. Ами да, и тази година пак чакаме Купата на България и първенството да вземем. Малко Варна се опъват и Спартак и Локомотив, ама не знам. Трябва да има интрига, но втория полусезон точно сега започна и мисля, че няма да имаме проблем. Като има конкуренция, се дига и нивото, нали? Така трябва да бъде. Скоро завърши световното първенство по хандбал. Игра се в една екзотична за нас държава, Катарама, и там играят хандбал и то май здрав. Ми играят, хората вземат пари, правят зали и нормално да и нивото да е високо. Като каза пари и зали, Миро, в Бургас какви са условията? Предполагам, добри? Добри са, да. Всичко е наред. Всичко е точно и ясно и изчистено, няма проблеми. Общо взето сме и ние същи кадри. Познаваме се, обезпечени сме, всичко е нормално.
И бъчно ли ви е сега малко като гледате тая зала, която пращеше по шеловете, не знам как е публиката в Бургас. И така, срина се едно нещо, което беше много хубаво. Струва ми се, което можеше да, да носи успехи на Шумен още години. Ами лошо е, с двама човека, които се мъчат да направят нещо, няма как да стане. Трябва и други хора просто да помагат в Шумен, хора с пари, но явно ги няма, просто не искат. За съжаление точно така, но няма нищо лошо, това е същността на държавата ни. Момчета, живи и здрави, благодарим ви от името на шуменци, които са се затъжили за вас и с удоволствие ще ви гледат пред това. Благодарим, успех. И дано да бият днеска, че да се срещнем на финал. Игра за Шумен отново след доста време. Сега си тренер, обаче пак показахте, че не се забравя. Точно това беше идеята да се върна да играя за Шумен. Тук обстановката е невероятна, приятели има много. И това е единственият отбор, в който бих се върнал да играя, иначе приключи моята спортна кариера. Сега си тренер, как се чувстваш от другата страна? Много добре се чувствам. Млади момчета тренирам, които имат голяма амбиция да се научат и това ме мотивира и мен да покажем на какво сме способни. Може ли да се върне оне голям отбор на Локомотив Варна, който беше лидер в мъжкото първенство години? За сега е много трудно. Стараем се с всяка тренировка да се развиваме. Малки са още, може би след 2-3 години. А мнозина от твоите съотборници в Шумен ги срещаш сега в други отбори? Морския, Сашко са в шампионите от Фрегата? Винаги е приятно да играя с бивши съотборници. Ние сме приятели извън игрището и ще се останем приятели независимо кой в кой отбор играе, така че това е много хубаво чувство. А днес, ако имахте като че ли повече физическа подготовка, можехте им да се опънете доста сериозно на един отбор, който играе редовно и тренира? Днеска беше сблъсък на скоростта и младостта срещу опита и рутината. Този път победи младостта и скоростта. Малко и мал шанс за тебе. 4-5 гради и удари. Ами така е спорта. Един ден ти върви, друг не. Днеска, за съжаление, не можах да помогна както трябва на отбора на Шумен, но това е хандбал. Чучо, струва ми се, че приятелите на хандбал в Шумен останаха много доволни от това, което видяха днес. Казвам го за пети път вече в тези интервюта. Не сте го забравили, той е пусти хандбал. Не сме го забравили в никакъв случай, ние сме водили с тези много разговори, просто се насочим към детско-юношеската школа. Преценихме тая година да играем в Б-група и просто ни се отдали шанс да се борим срещу нашия стар съперник Добруджа, който в момента е третия в класирането в А-група. Мисля, че доста достойно се представим и както видя, залата беше пълна, което в мене продължава да ме радва, хората не са забравили хандбол. Явно има спорта и с традиции в Шумен, с успехи, така че може да се случат доста хубави неща. Вие днес показахте много майсторски изпълнения. Аз смея да кажа, има поне 10 гола класика в този днешен матч. И ако имаше и физика? Ами, действително е така. В крайна сметка всички създатели, където ги виждаш по-възрастни, али по-опитни, ще ги кажа, са минали през националните гарнитури. За мене са всички можещи и знаещи хандбола до бок. Единствено физиката ни дава възможност, но за физика на нас не трябва редовен тренировачен процес. Не е проблем да се направи физика. Аз съм казал, че никога не е бил проблем да се направи физика, просто трябва редовно да се тренира, което изисква пък съвсем други условия. Какво да ти кажа? Които, за съжаление, в Шумен не бяха създадени и така са за 3-1 отбор, който може да носи още години радост. За съжаление, в Шумен действително 5 години се мъчихме, показахме каквото можахме. Мисля, че доста добри успехи, доста прославихме града. Сега малко сме в отстъпление, но не отказване, бих казал. Изчакване ли? Изчакване на по-добри времена, да. И точно за това заложихте на она основа на пирамидата, да я наречем, която идва отдолу и с която вие се занимавате сериозно, струва ми се. Да, действително от основата на пирамидата сериозно се занимаваме, но аз ги виждам нещата, доста трудно вече се работи с малото поколение, както беше на времето. Другото, което искам да кажа и доста сериозен минус в нашия град е, че нямаме спортно училище. Трябва да съобщя, че Добрич има спортно училище, където ги виждат всичките. Бълшков е преподавател в спортното училище. Всички млади момчета, които ги виждат, ще тренират дворазово и тренират хандбол. Нали? Това са все условия. Аз за мен не знам, да, тая година вече сме изтървали, но за година сериозно трябва да помислим за
Може би една спортна паралелка, след това спортно училище. За мен е спортно училище, при всички положения трябва да има в един по-голям град. Значи 80 хиляди град, примерно 100 хиляди, нали казва, че е 100 хиляди. 100 хиляди град, при всички положения има нужда от спортно училище. Така че без спортно училище няма как да се възроди нито хандбола, нито който и да е спорт. Всичко другото е в сферата на вероятности. Това трябва да се признае често. Дворазови тренировки, както е било на времето, дворазови тренировки. Както ги правихте вие. Както ги правихме ние, с храната му, с пансиона му. Както... Това си в момента в Добрич. Добрич не е по-голям град от нас. Не искам да се сравнявам с Варна, където и там има спортно училище. Не искам да се сравнявам с Бургас, не искам да се сравнявам с Разград, не искам да се сравнявам с Русия, макар че би трябвало да се сравняваме. А това спортно училище, за което ние говорим, даде оне ваш голям отбор, който преди 15-ти на години вече стана за първи път шампион и който можеше 15 години да е винаги в борбата за титлата. Освен това даде двама олимпийски шампиони, да не изброяваме другите. Ами както знаеш, аз в момента съм общински съветник и мисля да инициирам такова нещо и би трябвало да се случи и сериозно да се помисли. При всички положения спортно училище не изиска бюджет от общината. Това трябва да се знае. Значи това са делегирани бюджети от държавата. Въпрос е, може би, да се лобира по някакъв начин, за да се създаде това спортно училище и оттам нататък да се случват нещата. Аз виждам, залите са пълни в момента, значи има нужда. Има нужда от спортно училище. Назрял е момента. При всички положения. Назрял е момента да имаме нова зала в Шумен. До 4 месеца открива зала в Петрич, открива се зала в Гоце Делчев, откриха зала в Свиленград, откриха зала в Слидница, откриха зала в Суворово, в Русе, в Пловдив откриват зала, в София, в Варна откриват новия дворец на спорта, в Бургас строят още една зала. Значи назрял е момента град Шумен да има нова спортна зала. Това искам да го кажа и съвсем сериозно трябва да се постави този въпрос. Това действително, че зависи от държавата. Ние ако чакаме общината, няма средства. Това е действително така. Но като гледам как ги раздават милионите в другите градове, на този град за довършване на 6 милиона, на този град 8 милиона, с какво сме по-зле в Шумен, крайна сметка? Борете се. С какво сме по-зле? Едно Суворово от два стадиона направиха с изкуствена трева и спортна зала. Крайна сметка. Ми, крайно време вече го поставим този въпрос и да се случат по някакъв начин нещата. Не може само примерно да се примирим, че сме град от втора класа и така нататък, и така нататък. Ето, виждаш, аз поне виждам, че децата в момента искат да се занимават. Ако преди, може би 4-5 години, ние сме ходили да ги събираме по училищата, събирахме ги по къщите, сега в момента залите са пълни. Залите са пълни. Но трябва да ги задържим. Жоре, повторение на един отдавнашен спор между Добруджа и Шумен, макар сега нещата да са различни. Да, наистина е така. Аз и предната седмица пред твоите колеги споменах, че това е повторение, което е хубаво до известна степен. Нали, мисля, че е хубаво и за Шумен, тъй като отбора остана в Б група. А пък тук е един център с традиции, който трябва да развива този спорт. Неколкократен шампион. И мисля, че има място от него и А групата. А в днешния матч получи едно оспорено дерби, смея да го нарекам, макар може би то да се дължи до някъде и на подценяване. Имаш ли от страна на твоите състезатели по едно време, за да им се караш? Да, имаш и подценяване, но имаш и малко скованост, тъй като за нас е първи матч, не сме играли от края на миналата година. И после с няколкото грешки, които се направиха, получиха малко стъписване, тъй като все пак отбора на Шумен си е изцяло с опитни състезатели и по-младите, дето се казва на наш език, глътнаха фанелката. И така, нали, през целия матч станаха хубави неща. Нали, хубавото, което е, нали, за отбора на Шумен, че до края издържаха. От друга страна, нали, се стремяхме да пазим все пак коректния тон в срещата и мисля, че се получи един добър матч. А Добруджа, вие дръпнахте леко назад, то май беше планирано това с Бошков, говори, с комбито, преди първо мисля 2 години. Това го бяхте планирали като че ли малко да намалите и да работите с ваши хора, които вече растат? Точно така, значи това е планирано. Ами почти изцяло състава, с който станахме последно шампиони, премина в Бургас, във Варна. Значи за двете години, три всъщност години, са напуснали 12 създатели, знаете за хамбала какво е това. Но сега наново, всъщност от миналата година, сме започнали да градим нов отбор, който
да устоява позициите, където сме дигнали летвата. Миналата година беше, нали, с добро класиране, финал за купата, където загубехме от Бургас. До последно бяхме втори заедно с Локомотив Варна на плейофа, поради няколко контузии. Венци го няма сега. Емил беше с две операции, претърпяхме. И не успяхме да вземем второ призово място, но все пак беше добре. Една основа на този отбор, който започнахме да градим, и мисля, че в тая следващата година пак ще си бъдем там, където му е мястото. Един чудесен пример е Джошкун, който беше бед юноша, когато играехме големите мачове с вас, и сега го гледам, е вече лидер, и то какъв? Ми, точно така, значи той е един от тия хора. За съжаление има и още няколко, които пък мисля си, че не тръгват по добрия път спрямо хандбала, защото мисля, че като завършат училище, вече живота е съвсем друг и преминават на работа. Това е разбираемо до известна степен заради средства, които са малко в хандбала, но нищо не пречи да се продължава с хандбала, тъй като няколко таланта се пропиляват по тая причина. Много емоции с хандбала. Сега преминаваме към един друг спорт, отново с топка, баскетбол и една хубава среща на отбора на Шумен с Рилски спортист 2. Не се чудете какво е това нещо. Просто в зала Младост капе, и този път от още няколко места, както се казва, където друг път не е текло, от покрива. Ето е връзката с онази база, за която преди малко говорихме с хандбалистите. Наистина Шумен има нужда от една по-добра спортна база. А тук под въпрос беше поставено дори и дали мачът ще започне, тъй като съществува реална опасност за здравето на състезателите. Домакините направиха всичко възможно да приведат игрището в нормално състояние, и ще видите как става това. Баскетболистите също взеха участие. А този човек там горе, на около 10 метра над пода, е Чевдар Сотиров, баща на гарда Георги Сотиров и алпинист. Едно стечение на обстоятелствата, което в случая свърши много добра работа. Чочо, както го наричат приятелите и на спорта, и неговите, се е качвал и на Монблан. Така че за него явно не беше проблем, но си беше доста страшно за тези, които гледаха от страни как той върви по градите. И успя с подръчни средства да сложи кофи там, където капеше водата, и едно такова временно решение беше достатъчно да спре да капе долу на пода на игрището и баскетболният матч да започне, за което всички приятели на баскетбола трябва да благодарят точно на този човек, Чевдар Сотиров. Виждате и самата операция по спасяването на матча, нека да я наречем. Момчетата от Самоков бяха шастнати малко, тъй като те в момента разполагат с една от най-добрите зали в България. Самоков арена. Живот и здраве, и ние да доживеем такова нещо. И то рано или късно, надявам се, ще се случи. А вече матчът можеше да започне. Отбора на домакините от Шумен в жълт екип. Стартовата петица: Янко Янков, Атанас Колев, Андрей Джамбазов, Мирослав Денчев и Николай Златков. Срещу себе си те имаха един съперник. Втория състав на Рилски спортист, който играе в Националната баскетболна лига. Този път лишен от състезатели, които обикновено играят и за първия, и за втория отбор, тъй като имаше матч в Бургас. Но това нямаше как да успокоява домакините. Те започнаха по
един добър начин. Играещият старши треньор и капитан Янко Янков реализира първите точки в този двубой. Последва изравняване. И оттам нататък шуменци взеха нещата в свои ръце. Николай Задков не сполучи при първия наказателен удар. Вкарва втория. Една добра борба под коша. Отново на Задков. Завърши с кош. Резултат на атака. Хубава контратака стана. Янко Янков е реализира. Потръгна и изпълнението на наказателните удари за разлика от някои други срещи. Но пък гостите отговориха с стрелба от дистанция. Вървяха им тройките. Георги Сотиров. Пак казвам, той е един от двамата студенти, които учат в София и се връщат за мачовете на Шумен и трябва да бъдат поздравени. Димитър Янчев е създателят с номер 23. Той е от Търговище и заедно с Златков се появиха тук в Шумен, за да подсилят състава. 22 на 16 завършиха първите 10 минути. Наско Колев се спарцала една обичайна гледка, пак казвам, но вече не беше страшно, не беше под въпрос. Ще го има ли мачът или не. Отборът на рилски спортист Самоков 2 е млад, 19 години и половина е средната му възраст. Нямаше много високи състезатели, с изключение на Георги Дангалаков с номер 13. Така че един възможен съперник, както казва преседницата Янко Янков. Янчев се развихри. И много интересен начин, поне за мен, на стрелба. И не се колебая да тръгне сам срещу съперник, срещу двама, че и повече, да ги преодолява. Задържа се някаква въздуха и стрела, което е достатъчно. Калян Георгиев също беше на ниво в тези минути, както разбира се и всички останали баскетболисти. Янко Янков рано-рано понатрупа фалове и седна на пейката. Той записа в този матч едва 17 минути, докато в останалите играе по 40. Темперамент на зрители, недоволството от двамата съдии Петър Петров от Добрич и Петър Диков от генерал Тошево. Имаше няколко такива отсъждания, които предизвиха гняв, но това е нормално, всеки более за съперниците си. Андрей Джамбазов, точен от линията за изпълнение на наказателни удари. Тук, куриозно, стигна топката до последния, който я завърши, това е Дангалаков. Но и Янчев продължава своята наказателна операция. Аз ще ви кажа само, че той направи нещо уникално за стрелбата от зоната за две точки от 11 опита. 11-то успешно от 13 опита, което прави 85%. Вкара и две тройки. Завърши с 29 точки. Най-резултатен от всички на игрището. 51 на 36. Пък беше резултатът в края на втората част. И при този резултат двата отбора се оттегляха на почивката. Сега малък инцидент с флагчето на хората от съдийската маса.
Този кош на Златков не беше зачетен, тъй като чухте сирената. Тя прозвуча преди той да изстреля топката. Един добър аванс. Виждате, 51 на 36. Зрителите предчувстваха втората победа в това първенство. Мирослав Денчев откри сметката след почивката. Добро разиграване. Андрей Джамбазов. Хубави контратаки ставаха и, както обясниха специалистите, те се дължаха на добрата игра в защита. Логично. Ето е и тройката. Янко Янков. Добри стрелци имаше и в състава на рилски спортист. Аз не знам дали казах, но те вкараха 11 тройки в тази среща. И това ги спаси от истински разгром, защото той не беше толкова далеч. Имаше моменти, когато разликата набъгна почти до 30 точки. Янчев също беше точен и от стрелбата за 3 точки. И поредната контратака, която беше завършена успешно. В тази част 77 на 51, 79 на 52. Победата, както се казва, втора в това първенство на мъжката баскетболна А група, беше само на около 12-13 минути. Просто не се виждаше как шуменци ще изпуснат. Джамбазов изпълнява наказателни удари и е точен. И като говорим за изпълнение на наказателни удари, специално внимание трябва да отделим на Калоян Георгиев, който вкара 9 от 10, който представлява точно 90% успеваемост. Той има чудесен успехи при стрелбата за 2 точки, 7 от 9, 78% и още 23 точки в този матч. И като говорим за точки, нека да ви кажа и останалите реализатори. Атанас Колев 10, Георги Сотиров 1, Виктор Серафимов, малото момче, 14 годишно, който се появи в игра, 4 точки, Георги Денчев 2, Янко Янков 7, Мирослав Денчев също, Николай Златков 10. В игра влезе и още едно 14 годишно момче от Шуменската школа. Георги Минчев. Те двамата, Георги Минчев и Виктор Серафимов, са точно онова, върху което декларираха, че ще наблегнат сегашните ръководители на клуб Шумен. Младите да имат възможност да изява, да растат и след време, живот и здраве, да има един наистина боеспособен силен мъжки отбор. А тук, макар и да поспадна разликата, шуменци продължаваха да бележат и отново видяхме Янчев. Наистина един много силен матч за това момче от Търговище. Той е на 24 години. Ще го чуете след края на матча. По отношение на борбите, тъй като видяхме още една спечелена борба, Калоян Георгиев завърши тази контратака. Шумен с 41 борби, а Лилски спортист с 35. Нямаше го на вас малващо превъзходство, което понякога решаваше срещите. Някои от срещите до сега. Имам преди превъзходство в ръста.
А ето и моментът, в който беше отбелязана 100-ната точка за отбора на Шумен. 100 на 81. Толкова точки в никой мач до сега не бяха отбелязали шуменските баскетболисти. Направиха го точно срещу Рилски спортист 2. И бяха бурно аплодирани от хората в зала Младост. Това беше шансът да изпреварят или поне да се изравнят, струваме се, с Рилски спортист в точките. Крайен резултат от този матч 103 на 84. Поздравления за шуменските баскетболисти, за това, което направиха в този матч и това, което правят в първенството. Имам предвид, въпреки загубите, те демонстрират един дух и желание да играят тази игра. Аплодисменти от публиката, баскетболистите благодарят за подкрепата и, както се казва, всичко завърши прекрасно. Сега да чуем и интервютата след матча с човекът, който безспорно беше най-добър на игрището, Димитър Янчев, и с Янко Янков. Стигнахте до един резултат, който не бяхте правили, над 100 точки и втора победа. Да, така е. Искам да поздравя момчетата за добрата игра. Имам си моите забележки пак, нали? Имаше и слабости в играта, но важен е, нали, крайният резултат. Успяхме да вземем мача. Двете момчета от Търговище, Димитър Янчев, много добре са включени днеска, много силен матч. И играта вървеше, въпреки че аз натрупах лични нарушения и съм играл само 4-5 минути в този матч. Младите момчета показват, че със всеки матч израстват, играят по-добре и се надявам за в бъдеще, нали, да показват все по-добра игра. А точно това ще да те питам. Ти рано направи фаловете и как видя отбора отстрани? Значи, по принцип, мен ми е трудно, нали, и в играта, и хем треньор, хем играч, но добре се справиха, пак допускахме глупа и грешки в защита. Можеше да победим с доста по-изразителен резултат, с по-голяма разлика. По едно време разликата достигна почти 30 точки. И това, че спадна разликата накрая, пак е плод на неопитността. Накрая пуснах в игра и едно от момчета, той е кадет на 15-16 години. 14 години. Да, 14 годишен, Виктор Серафимов. Но той така не се оплаши, смело игра. Когато имам възможности, това е политиката и на отбора, на клуба, да се дава шанс на младите. Именно този отбор, за това е направен. И пак казвам, надявам се, да в бъдеще се повече наши юноши, наши момчета да се изявяват все по-добре. Много хубави контри станаха и завършени добре. Хубави контри станаха, значи по принцип винаги шуменския стил на игра и на фиксото още е бил такъв. Здрава защита, контратака. Днеска просто играхме по-добре в защита и това ни даде шанс да направим тия контратаки, в които вкарахме лесни кушове и, нали, затова най-вече плоти разликата, която имаш в края на матча. Очакваш ли по-сериозна съпротива от Рилски спортисти, все пак техният първи отбор играе в лигата? Значи, очаквах, ние всеки матч излизаме, готвим се, разузнаваме ги, излизаме за победа, нали, да дадем най-доброто от себе си. Двама от техните играчи сега ги нямаше на днешната среща, защото днес в същия ден имат матч с първия отбор в Бургас, но сега това не ги оправдава. Не ги оправдава. В Самоков имахме много тежък матч, там набиха с доста голяма разлика, но това беше и още третия матч за сезона. И от тогава наистина доста вода изтече и мисля, че с всеки матч се вижда дори малко да израстваме в отбора. Усети ли, че направи един много голям матч днес? Да, много се радвам, че успях да играя добре, но още повече се радвам, че успяхме да победим и, разбира се, добрата ми игра се дължи на добрия колектив. Имаш един много интересен начин на стрелба. Първо, не се страхуваш да пробиваш сам срещу неколцина и много интересно стреляш. Задържаш топката, табло използваш. Ами, това е просто въпрос на тренировки, но аз не мисля, че е нещо кой знае какво. Просто имах късмет този матч. Пак казвам, аз не мисля, че съм чак толкова добър. Радвам се, че отбора победи. А кое беше силното в отбора днес?
много контратаки и с Янко говорихме преди малко. Отбора игра много бързо на скорост и това даде, разбира се, резултат. То се видя. Тичахме бързо напред, подавахме си топката, играхме по-агресивно в защита, което, нали, отдаде резултат в играта. Ти си един от малко по-големите в отбора, на цели 24 години, струваме се си. Вие сте също млад отбор, както и съперника Рилски спортист 2. Да, ние сме млад отбор и се радваме, че успяваме да играем силно срещу другите млади отбори, защото от младите отбори е ясно, че има повече скорост, повече бързи атаки, но се радвам, че повечето бързи атаки бяха за нашия отбор и успяхме да победим. Какво е чувството в тази зала, която пак се напълни и публиката, струваме се, ви подкрепя невероятно? Аз много се радвам, че успяхме да зарадваме публиката. Малко ми идва част на залата, но, нали, вече свикнах с това и общо взето. Най-много се радвам, че успяхме да победим и отбора да върви напред, което е много добре. Ти си от Търговище, близък град. Там условията като че са по-добри, ама няма май мъжки отбор. Ами, гостим се до година, ако можем да направим, но нищо не е сигурно в този свят. Докато не се види черно на бяло, нищо не може да се каже. А сега, след този малко неочакван каш, да пожелаем успех на шуменските лекоатлети, за които започва държавното първенство в Добрич през тази седмица. Ще ви срещнем и с още една лекоатлетка, но ще я запазим в тайна в следващото издание на предаването. Сега, както винаги, можем да си пожелаем само една много здрава, много успешна и, дай Боже, малко по-топла седмица. До следващия понеделник и до следващия карамбол!